Нещо стреля много големи експлозивни муниции от се. Нещо стреля с ракети по мене от се. Бра! Рух! Колко човека ти свалих? Да! Идват към цвет. Та игра с нас загуби. Ого, виждам един е тука. Обаче не съм наебан. Ще го правиш. Имам 20 секунди. Има двама тук. Някакъв джип. Взе го с... Ма, като ще му еба. Заклан тагър. А, това е... Един... Израелски... Oh, shit! Oh, shit! Майк, ти ще ти